Здравейте, здравейте, мили дами! Ако все още не сте решили къде да отпразнувате вашият женски празник, заповядайте в град Добрич, ресторант Европа на 8 март, където аз и Митко Денев ще ви направим една незабравима вечер. Местната администрация и Общинският съвет на генерал Тошево стартират акция «Приятели за Болград» за набиране на финансови средства и дълготрайни пакетирани хранителни продукти за подпомагане на пострадалите бесарабски българи от кризата в Украйна. Даренията са предназначени за жителите на побратимения с генерал Тошево Болград. Акцията стартира от утре. Даренията ще се приемат в Център за почасово предоставяне на услуги в домашна среда. За целта пунктът ще работи в събота и неделя от 9 до 17 часа. Целта на инициативата е в най-бърз порядък и със съдействието на българската държава да бъдат доставени продукти от първа необходимост на българската диаспора в украинския град. Blue Energy уведомява своите клиенти, че продължава да доставя газ по домове и фирми при пълна безопасност на обслужването и спазване на всички мерки за защита, разпоредени от Националния щаб за борба с коронавируса. Гарантираме сигурност и технически контрол на доставените точно напълнени бутилки и оборудване. Blue Energy – вашият надежден партньор.